Кристиян Димитров по левият фланг дава към Рилдофилио, той към Окофлекс, да видим Окофлекс, центриране на Окофлекс и гол! 2-1 за Левски! След удар на Кристиян Димитров, след това имаше добавка. Това е Левски! Кристиян Димитров е при феновете, всички са в екстаз, разбира се. Левски успя да направи пълен обрат срещу Добруджа. 2-1, 2-1, браво, сини герой! Левски поредна крачка към титлата. Вие не забравяйте да се абонирате, да споделите лайфа и разбира се да го харесате. Това е, няма друга такава емоция. Левски успя в 96-та минута да вкара втори гол и да обърне, да спести още 250 хиляди евро на Домовчиев и на Лудогорец. Левски продължава да крачи към титлата и никой, абсолютно никой не може да го спре. Виждаме сега, тук още при удара на Кристиян Димитров, мисля, че топката влезе. След това се опитаха да я чистат и Мазир Суадо вкара отбитата топка. Нека да видим, обаче все пак невероятен Кристиян Димитров е героят за Левски в този матч. Когато не върви, когато играта не върви, когато противникът е прекалено надъхан, имаш нужда от такива футболисти, имаш нужда от такива герои, които просто да спасат отбора. Днеска този герой беше Кристиян Димитров. Преди това беше Георги Костадинов. Виждаме още веднъж центрирането на Окофлекс. Недобрата игра на Аргилашки, който мисля, че вече отвътре от вратата успя да изчисти топката. Все пак 2-1 за Левски. Няма значение. Нека да видим сега дали играчите на Добруджа ще продължат да бавят, ще продължат да симулират сващания, да видим още колко време ще има. Но това е невероятен характер. Левски за пореден матч, в който играта не се получава, успя да покаже характер, успя да покаже най-доброто от себе си в последните минути, намери своя герой, който беше Кристиян Димитров и той успя да вкара, извеждайки Левски на цели 12 точки пред Лудогорец. Разбира се, 7,5 Лудогорец имат шанса да намалят тази точкова разлика, но пък може и тя да остане. Сега да видим, голът е потвърден и колко време съдята ще даде на Добруджа да се опитат да направят нещо различно. Топката е бита е центъра, сега да видим опит за изнасяне на топката. Марио Доганчич се опита напред. Сега все пак опит за центриране. Нека да видим. И това наистина не е истина. Невероятен гол. Невероятен гол. И тук трябва просто трябва да поздравим голмайсторът Михайлов, защото това е може би попадение на сезона. Може би попадение на сезона. Невероятен гол. Аз такова нещо не съм виждал. Наистина Добруджа стигна. Защо обаче беше оставен абсолютно сам на границата на наказателното поле Михайлов, не мога да си го обясня. Какво чакат шестима футболисти на Левски? Не мога да си обясня това нещо. Жалко, много жалко, защото по много лесен начин, буквално в следващата атака, изключително спиране, обръщане от воле, това е невероятно. Невероятно, но когато видим такова изпълнение, ние просто трябва да го поздравиме. От другата страна трябва да бъдем разочаровани заради това, че нямаше нито един играч на Левски да парира този удар, да попречи, разбира се, на Ивайло Михайлов да вкара този гол. За съжаление, Левски беше прекалено близко до това да печели, да направи обрат и много боли. В такива моменти трябва просто да се преклониме пред класата на изпълнението, до някъде на късмета, защото аз съм сигурен, че Ивайло Михайлов още
100 изпълнения да се опита, едва ли ще успее да вкара нов такъв гол. За съжаление, това е футболът, за това, разбира се, е такава прекрасна игра. Вие, разбира се, се абонирате за канала, споделяте лайфа, харесайте го и това е. Матчът приключи, Добруджа Левски 2-2